Здравейте, започваме с част от темите днес. От до година се увеличава минималната заплата с 40 лева. С 1% здравната осигуровка от 1 юли се вдигат и пенсиите. Това става възможно след като Министерският съвет одобри държавния бюджет. Бюджетът е консервативен. Ако съберем повече пари, ще ги използваме за намаляване на дефицита, заяви финансовия министър Владислав Горанов. Предстои депутатите да гласуват парите за до година. С 40 лева се увеличава минималната заплата от до година. Тя ще стане 460 лева. Планира се тя да остане замразена в този размер до 2019 година. Заради ръста на минималната заплата се увеличават и пенсионните осигуровки. Смятам, че бюджетът за следващата година, той е консервативен, изпълним и е съставен в условия на положителен икономически растеж, нещо, което ни дава основание да сме умерени оптимисти, че ще може да се изпълни в цялост, в начина по който е прият, а дори и по-добре. Пенсиите ще бъдат увеличени с над 2% от 1 юли 2017 година и средният им размер ще достигне 341 лева. Предвижда се и увеличаване на средния осигурителен доход с около 40 лева, посочи социалният министър Зорница Русинова. До голяма степен промените в бюджета водят и до подкрепа на две изключително важни политики, свързани с цялостната реформа в осиновяването и политиката свързана с подкрепа на работещите майки и стимула на майките, които са в майчинство. Бюджетът на Националната здравноосигурителна каса е балансиран и изпълним, според здравния министър Петър Москов. Общо за здравноосигурителни плащания касата ще може през 2017 година да заплаща повече дейности и услуги с 247 милиона в сравнение с 2016 година. Има сериозно увеличение по параметрите за извънболничната помощ, което е свързано, отново казвам, с изпълнение на националната стратегия и с приоритетите и нуждите, които имат българските граждани. Проектът за държавен бюджет вече е внесен в парламента, където предстои неговото обсъждане и приемане. Излизаме извън страната. Иракските войници започнаха настъпление в сърцето на Мосул. Градът, в който се намират по данни на Пентагона, между 3000 и 5000 бойци на Ислямска държава. В същото време специалният пратеник на ООН за Сирия Стефан де Мистура съобщи, че е ужасен и шокиран от безобразния ракетен обстрел срещу цивилни в Алепо след три дни на бунтовническа офанзива. Знаете, в Алепо борбата е срещу бившата Нусра и се води от сирийското правителство и руската държава. В неделя сирийските бунтовници продължиха атаката си срещу обсъдените части на града. Според съобщенията на държавната телевизия, при нападенията са загинали 7 души, сред които 3 деца. С това общия брой на загиналите през 3-те дни на офанзивата в тази част на Алепо се равнява на 41 цивилни, от които 16 деца. Посочват от неправителствената организация Сирийски център за човешките права. Според информация от юли тази година, в тези части живеят около 275 000 цивилни. Атаката на бунтовниците има за цел да пробие правителствената обсада на контролирани от бунтовниците източни части на града и да изтласка войската от фронтовата линия. Цивилните и от двете страни на Алепо изстрадаха достатъчно от безплодните, но смъртоносни опити за покоряването на града, каза още де Мистура. В същото време в неделя военен представител от Дамас заяви, че правителството подсилва позициите си в и около града заради офанзивата на бунтовниците. Алепо в Сирия и Мосул в Ирак. Как ще завършат битките срещу Ислямска държава и бившата Нусра? Арабистът професор Владимир Чуков е в студиото ни. Добре дошли, професора. Добре, заварили. Хора, които се използват за живи щитове. Нищо ново, сякаш като за война. Обаче, кое е различното в Алепо и Мосул? Правите ли някаква разлика между едната битка, водена от руснаци и сирийци, и другата, водена от американци и коалиционно подкрепени? Нека да кажем, че на двете места са коалиции. В Сирия, в Алепо също е коалиция, не са само сирийците и руснаците. Там са иранците, там има шиитски милиции. Докато от страна на американците са иракското правителство, до съвсем скоро бяха пешмергите на Месуд Барзани. И буквално тези дни така се вижда, че са активизирали Хашашави. Това е една шиитска милиция, която изигра изключително голяма роля при превземането на Тикрит, на Рамади, на Фалуджа. Иранската. Те са шиити. Говорим за Мосул в случая обаче. Да, само да кажем, че, защото включването на иранци в Мосул е доста изненадващо, поне за зрителя, който е непредубеден към картината. Нека да кажем следното. Става въпрос за местни шиити иракчани.
докато командващите са ирански офицери. Ето, счита се, че операцията срещу Тел Афар, това е един град на 55 км западно от Мусул, се ръководи от така легендарния, митичният генерал Касим Слеймани, който е шефа на бригадата Куц на пазараните. Между прочим, той има връзка, т.е. на времето, когато беше тук бившият министър на отбраната на Израел, и българските журналисти го питаха, кой е отговорен за атентата в Бургас. Той каза Касим Слеймани. Така че той дори има индиректна връзка с България в рамките на шегата, естествено. Той командва тези шиитски милиции, които са между другото изключително боеспособни. Този генерал се води командващ на всички ирански войски в целия Близък Исток и се свързва с всички ирански победи. Така че там е един коктейл от милиции, от всякакви отряди, които се борят срещу Исламска държава и които няма как да не я победят. Значи големият проблем в момента в Алепо, т.е. в Мусул, в Мусул, не е дали ще бъде победена Ислямска държава, а след това как ще бъде управлявана. Защо? Просто защото има интереси между отделните регионални играчи, които съвпадат, и има такива, които са много силно противоречиви. Ето, например, сега Съединените американски щати и иракската армия са оставили западната част отворена от Мусул. Защо? За да могат да бъдат изтласкани джихадистите да отидат в Сирия. В същото време Иран и Турция не желаят това да стане. Защо? Просто защото иранците са казали следното, след като ние преземем Тел Афар, т.е. като запушат западната част на Мусул, те автоматично отиват да се бият за войските на Башар Асад. А турците не искат, тъй като те в момента провеждат операцията Евфратски щит, който е в северната част на Сирия. И това ще ги затрудни, ще се наложи да се отбраняват и от другата посока. Проблема е как ще бъде управлян Мусул след това. Ето това е големия проблем. И тук личат противоречията между Иран, между Ирак, между Турция най-вече. Между прочим, ето тук да направя един малък коментар. Защо в съзнанието на Ердоган му се привидяха Мусул, Алепо, Киркук, Батуми. Нали? В същото време той сложи и Кърджали вътре. Тоест сърцето му така Широко, много топти. Просто той се опита да екстраполира зависимости на Мусул спрямо Турция към региони, в които Турция има просто някакви, ако щете, някакви подинстинктни, така, подсъзнателни аспирации. Защо каза Батуми в Грузия? Батуми в Грузия. Там са предшествениците на Ердоган. Той е от грузински происход. Тоест неговия дядо е емигрирал от Батуми. Той счита, че след като неговия баща е, тоест неговия дядо е емигрирал от Батуми, значи той също има право на някакви териториални претенции спрямо този чисто грузински град. Сега за Мусул. Мусул наистина Турция има един подписан договор 1923 година в Лозана, в която Великобритания дала право на Турция да бъде, забележете, защитник на езиковите и културната идентичност на туркмени и на кюрди. Това е 23-та година. Тоест Турция защитава кюрдите в Мусул. Нещо повече, ето тук вече идват и големите аспирации спрямо гръцките острови. Турция, съгласно този договор, има право да инициира референдум за независимостта на Мусул, дали тя да бъде независим град, дали да бъде част от Великобритания, дали да бъде част от Ирак или част от Турция. Това има право, това и се позволява. До сега обаче този договор никога не е бил задействан и Турция не е предявявала претенции към това. Ще ви кажа защо. Да бъде. Просто защото хората в Мусул никога няма да гласуват в нейна полза. Нейна полза. Обаче има още една клауза. По силата на този договор се признават материалните права. Тоест, това са имоти на турски граждани на територията на само на Мусул. И още нещо, те излизат с следното, че в рамките на Османската империя Мусул не е било част от Ирак. Те казват, това е независим вилайт. Тоест, това са неща, които са признати. И респективно, екстраполирайки тези права на Турция, те ги слагат над гръцките острови, над Алепо, над Батуми и изведнъж се появяват там и Кърджали. Което обаче по силата на никакъв договор Абсолютно. Няма... Тоест, това е бих казал,
асимилаторското или агресивното подсъзнание на Ердоган. Тоест, това, което е спрямо Мусул, той го прилага и на другите градове. Това е всъщност изключително опасно подсъзнателна реакция. Върнете се на Мусул, обаче. Ако кажем, че там проблемите са от гледна точка на това, че изтласкването на бойците на Ислямска държава, нито Турция, нито Иран иска да стане в посока Сирия, то какво правим тогава? Защо започна битката там, след като две от силите, които са в коалиция в момента, не желаят да бъдат изтласкани бойците към Сирия? Ако трябва да бъдем честни, единствено иранското правителство е това, което и сунитите са тези, които биха желали да бъдат изтласкани джихадистите. Защо Ислямска държава толкова дълго престоя в Мусул? Именно. Просто защото нямаше фактор, който много силно желаеше тя да бъде изтласкана. Просто нямаше такива. Турците не бяха заинтересовани от подобно нещо. И сега? Сега обаче няма как. Американците много силно натискат и те просто няма как да отстъпят. Много са примерите. Къде ще отидат бойците? Къде ще отидат бойците на Ислямска държава? Появиха се спекулации, че се очаква да дойдат в Европа. Значи Ислямска държава най-вероятно се превърне в една множественост от спящи клетки. Включително оттегляйки се или просто бидейки разбивана в Мусул, много от хората ще продължат да симпатизират на Ислямска държава. Като погледнем Рамади, като погледнем Фалуджа, като погледнем, ако щете, Киркук. Ето, имаше нападение Киркук, което не бяха изпратени бойци, а просто има спящи клетки, хора, които симпатизират на Ислямска държава и направиха самоубийствени атентати. Така че от тук насетне е много важно как ще бъде управляван Мусул. Плана, поне доколкото се разбра, е Мусул да бъде превърнат в 9 отделни региона или квартала, в които да бъдат върнати язидите, кюрдите, християните, шиитите. Нещо, което според мен няма как да стане. Тоест Турция в момента предлага нека Мусул да бъде такава, каквато е било 1923 година. Това са добри пожелания. Нали, тя, нека да кажем, изважда едни документи там, един швейцарски пътешественик, който описва как е видял Мусул, как са живели всичките етноси и конфесии в хармония. Предлагат Мусул да бъде нещо като сегашния Ливан. Това е изкуствено, няма как да се случи. Няма очевидно да е, че трябва да е някакъв естествен процес. Проблема за Сирия обаче става още по-голям. Така ли да ви разбирам? След разбиването на Ислямска държава, което никой не се съмнява, че ще се случи с помощта на американците, проблема за Сирия ще стане по-голям. От тази гледна точка се появиха информации, че Русия готви много голям удар тази седмица, като е изпратила натам подводници, както и самолетоносача си, единствения, който има. Вярвате ли в тия информация или смятате, че са спекулация, като се твърди, че идеята на руснаците е по време на изборите в Съединените щати, които са следващата седмица, така да могат те да вземат основната роля в Сирия? Това е информация, която изтече от британското разузнаване и трябва да кажем, че останалите западноевропейски служби бяха скептични по отношение на тази оценка на британците. Случая с Алепо е малко по-различен, въпреки че нека да кажем, има и индиректни връзки между двете битки. Това, което ме очуди е следното, че вследствие на договореността между Русия и между Турция е бил създаден един оперативен щаб в Латакия, забележете в Латакия, с участието на руски, ирански, иракски, но шиитски офицери, сирийски офицери, забележете, турски офицери, които да контролират действията на шиитските милиции. Те са както в Ирак, така и в Сирия. Ето на първата така линия, огнева линия в Алепо, са именно шиитите. Те са и шиити от Ирак, шиити от Афганистан, шиити от Ливан, за които дори беше пуснат слух, сега не знам дали е така, че най-вероятно се готват да бъдат заселени на местата на евентуално прогонените сунити. Така. Трябва да кажем следното, че в момента има според мен много тънка дипломатическа игра между Русия и между Турция, която те все още не са направили много ясна демаркация на техните зони за влияние. Докато при руснаци и при американци, това е ясно, това е река Ефрат. Не случайно всички мостове стратегически над река Ефрат са разрушени. Страната просто е разрушена на две. Проблемът е, че между Турция и между Русия подобно нещо не е направено и те вече започнаха да опират. Значи Турция започна Ефратски щит горе в северната част и започнаха да доближават до стратегическия ключовият град Албаб, който е на 12 км от Алепо.
Той е в тила на източната част на Алепо, която Русия и Сирия считат, че това е част от тяхната зона. Тоест, те казват, това е нашия тил, не пипайте Албаб. Какво правим тогава в този момент? Сега, какво ще се случи в дипломацията между Турция и Русия? Сега, какво може да се нарани там? Сега, всъщност, първият сблъсък между Русия и между Турция стана посредством бомбардировката на сирийските въоръжени сили над този град, което те всъщност бомбардираха протурските милиции от тъй наречената Сирийска свободна армия. И турците разбраха, че това е червена линия за тях. В същото време обаче, кюрдите също искат този град. Той е нещо като пресечна точка. И буквално днеска, или вчера днеска, кюрди и проправителствени милиции са превзели артилерийското училище, което е част от този град. Тоест, той е предверието на този град. Или една много интересна игра, в която Сирия, сирийските правителствени войски и кюрдите се обединяват срещу турците. Но Русия на този етап е пас. Какво трябва да се каже? Русия вече 13 дена не бомбардира. Защо? Ето това е големия въпрос. Просто защото Турция е нейн тактически съюзник, докато нейният стратегически противник това са Съединените американски щати. Тоест, ако в момента руснаците започнат да бомбардират тези бунтовнически милици, това означава, че всякакви връзки с Турция ще бъдат прекъснати. Нещо, което тя няма полза. Значи по-добре малка слаба Турция, отколкото силните щати. Това е всъщност една селекция, която правят руснаците. За това, според вас, съобщенията от британското разузнаване не могат да бъдат достоверни за готвена голяма атака от руска страна, защото тя няма да рискува отношенията с Турция. Трябва да кажем, че днеска се появи много интересен документ, което е директна фронтална атака на Русия срещу щатите. Прави се един много задълбочен анализ по факти, по данни за това какво е се случило от февруари месец до днешен в Сирия, като хвърлят абсолютно цялата вина върху Съединените американски щати за провалените две примирия, за убитите невинни жертви, за атакуваните болници, за децата и така нататък. Нещо, което наистина е смазващо. Тоест, много ясно на мушката на руснаците са американците, не турците. И затова те в момента се опитват да балансират. Опитват се да бъдат меки с тях. Нещо повече, буквално преди 3 дена, руските военни поискаха разрешение от Путин да започнат бомбардировките. Просто да почнат бомбардировки над бунтовниците в източната част. Путин отговаря, сега още не е момента дошъл. Тоест, очевидно, че той се опитва много ясно да демаркира къде е турската зона и къде е руската зона. Съжаление, обаче, трябва да кажем следното, че нито Русия има 100% контрол на своите проксити. Сирийската армия, сирийското правителство не са на 100% подчинени на Русия. Както и обратното. Американците в никакъв случай не могат да контролират всичките свои полеви съюзници. Било то кюрди, които са ту с едните, ту с другите. Да? Милициите, които са спонсорирани от Централното разузнавателно управление. А турците вече, да не кажем, директно са с двата крака. Ту на едните, другите. Така, кажете ми обаче, опитайте се да направите анализа така, че да разберем защо атаките срещу цивилни в Мосул са оправдани, а атаките, при които загиват цивилни в Алепо, не са. Опитайте се да направите това разграничение. Като казваме предварително, че всички тези и Ан-Нусра, и Ислямска държава използват хората за живи щитове. Те се крият в техните къщи, те живеят в техните къщи. От друга гледна точка не се посочва точно кои са враговете, за да се знае къде да се бомбардира, къде не. В този доклад, който вече споменах, американския, се посочват и големите различия между щатите, между Русия по отношение кои са терористи и кои не. Mm-hmm. Всъщност идеята е била да се определи кои са умерените, т.е. кои са добрите бунтовници, като Русия са посочили 43 бунтовнически милиции, които са патриотично настроените, умерените и така нататък. Съединените американски щати са посочили 134. Тоест, е един бой, който три пъти по-голям. И така или иначе не са се договорили. Затова понятието цивилни жертви е много-много силно обтекаемо. Защо едните са добри, а другите са лоши? Просто защото Мусул се води компактна маса, която е владена от Ислямска държава. По отношение на Ислямска държава няма противоречие. По отношение на Нусра обаче има. Въпросът е следния, че Нусра
Нусра, буквално преди няколко дена анонсира окончателно, че тя се е сляла с останалите фронтове. Mm-hmm. Тоест, те са се сляли и другите групировки ги подкрепят. Тъй като това са хора, които са воювали с тях през тези 5 години. Което на практика означава, че всяка една атака от страна на сирийското правителство, на шиитски милиции, на турското правителство и защо всяка една атака в Сирия ще бъде срещу добрите. В Алепо ще бъде срещу добрите, защото те са се разпръснали, така ли? Това е. Значи, Нусра е буквално инфилтриран навсякъде. И американците казват, те са добрите. Руснаците казват, не, те не са добрите, това са лошите. Но просто няма вододел. Докато в Мусул са лоши. Там е ясно. Там всички компактно. Са лоши. Да, там всички са лоши. Докато тук просто е един меланж. И въпросът е, че този меланж не може да бъде така отделен. Добрите от лошите. Нещо, което аз лично ужасно се съмнявам. Нещо повече. Трябва да кажем, че те са по различен начин под контрола на Анкара. На Анкара. Всичките. Значи, има някои, които са директно командвани от Анкара, някои са финансирани от Анкара, а някои синхронизират своите действия с Анкара. Това е фронта Нусра. Директно. Нека да го кажем следното. Сега тази офанзива, за която вие споменахте, тя всъщност офанзива не отвътре, тъй като те са обсъдени, тя е офанзива отвън. С 1500 бойци от тъй нареченият армията Фатах, която контролира съседната провинция Едлеп, са отишли и са атакували онази най-тънка лента на обсадата на източната част на Алепо. Тези бунтовници, които са в Едлеп, всичките са под контрол на Турция. Така че много зависи просто на каква степен, до каква степен те взаимодействат. В същото време ето тук е тънката игра на турското правителство. Турция каза категорично, Нусра няма да бъде част от зоната за сигурност на Турция. Нека Нусра да напусне източен Алепо. Как ще стане като това обсъдено? Нещо повече, от полеви източници дори се появи информацията, че след като бяха направени тези официални декларации, техен представител, но вече сириец, е отишъл при ръководството на Нусра и казал, че тези изявления са просто направени под натиска на чужди фактори. Тоест, ние приказваме едно, а вие просто правете следното. Така че в момента те имат и много интересен подход. Ако Нусра спечели, означава, че Турция печели. Ако Нусра загуби, те са наши врагове. Тоест, това е типична византийска дипломация. Кой така разсъждава? Турция. Ага. Значи, ако печелим ние. Ако губят те. Тоест, те са врагове. Тоест, начина на официално равнище да си отиват, те са наши врагове, те нямат нищо общо. В същото време цялата обаче... тази ситуация, въпросът е защо не се извеждат оттам цивилните хора, тези 260 хиляди, които живеят и в чието домове се крият всички отговоря? Тези добри, умерени или... Ще отговоря. Много приятни и симпатични бойци. Това премирие, второто, което продължи някъде, мисля, че около 2 седмици, имаше един коридор, който е изведен през един квартал, каза се Шейх Махсуд. Той е през кюрдския квартал. Кюрди, между другото, също имат част от Алепо. И нито един цивил не е напуснал. Поради проста причина, че просто не ги пускат. А и нещо повече. Турците не са съгласни цивилни да напуснат и то през кюрдския квартал, тъй като кюрдите си припишат тези заслуги на себе си. Така че те няма... Кой решава къде да бъде направен този коридор тогава хуманитарен? Самите бунтовници. Самите бунтовници. Казват, ние сме съгласни, ето тук, само че тук не става. Mm-hmm. Тоест, заблуждават цялата международна общественост, чуваш, че има някакъв кордон, ама той няма да бъде използван. В този документ, за който споменах, има такива надлъгвания. Да речем, казват, ето тук ще има коридор. В един момент обаче едната страна се оттегля, другата не се оттегля. И тъй като си нямат доверие, започва да стрелят помежду си. Така че там е една такава каша. Просто не виждам. Защо не се търси решение обаче на проблема в Алепо с помощта на международната коалиция? Се решава първо този в Мусул. Пак ви казвам, значи играчите са различни. Ситуацията е различна. Интересите са различни. Нека да кажем следното. Алепо и въобще тази част от Сирия е много плътно в руската зона.
Нещо, което трябва много усилия, много бомбардировки, много неща да се случат, за да наистина да бъдат изпълнени тези неща. Ето големият проблем, който се постави според мен след седмици, може би след месеци, това е превземането на рак. Сирийците, руснаците, турците заявиха, ние искаме да, така, да участваме. В същото време не виждаме никаква реакция от страна на американците. Рака се намира в американската зона. Пак е на река Ефрат, само че на източната част. Тоест, това е тяхна. Те ще кажат кой ще участва и кой няма да участва. Така че там е надлъгването невероятно. Добре, да отбележим само на края на разговора, че все пак има излезли няколко сирийци от Алепо, поне има подобни съобщения в международната преса. И това под тяхна информация става, след като си заплатат около $300 на КПП-то на тези бунтовници, които ги пропускат оттам. Това не е нищо ново. Естествено, че не е ново. Не просто е, ново... е брутално. И за пореден път показва, че какъвто и да си, ако нямаш пари, дори не можеш да излезеш от бойните действия. Съжаление, една държава, която много-много дълго ще трябва да търси своята политическа формула. Нека да погледнем съседен Ливан. Нееднократно съм го така поставил като пример. Като финал, две години и половина, две години и половина трябваше да си изберат президент. Поне не се стрелят помежду си. Така че Сирия се намира на много далеч от състоянието, в което ще се избира институции по ливански менталитет. Просто трябва да прекусат своята гражданска война, която в Ливан продължи 15 години. Нещо оптимистично не ми казвате за финал. Но предстоят избори в Съединените щати, така че развръзката може би ще я видим съвсем скоро. Нека да видим първо кой ще бъде стопанин на Белия дом и респективно ще видим ще има ли промяна. Нека да не правим прогнози, тъй като наистина там нещата са непредвидими. А и още повече по отношение на Близки изток, ако Хилари е горе-долу предвидима, то Тръмп, Бога ми, нищо човек не може да каже конкретно за него. За Хилари и Тръмп и за борбата, в която се включи отново в ФБР. Говорим утре обаче. Благодаря ви много, професор Владимир Чуков, на гости в предаването. Темата продължава по друга форма, свързана с бежанците. Какво се случва в Брюксел, кой как гласува за мигрантите и какви са коментарите след обявяването от еврокомисаря Кристалина Георгиева на пускане на пост. Разговора ще видите след минута. Останете с нас.